Здравейте! Днешното ни видео е за една от игрите на Horrible History Awful Egyptians, като играта е издадена 2013 година, може да се играе от 2 до 5 човека, трае между 30 и 45 минути и е добра за възраст от 8 години нагоре или доколкото пише на играта от 8 до 3000 години. Играта е доста добре направена като качество. Ето, може да видите кутията от всякъде. Тук има какво съдържа играта и съвсем кратка история. Сега да погледнем какво има в кутията. Има правила, които са написани сравнително добре. Не са много дълги. 5 страници, даже 4, като изключим първата и обяснението на картата. Какво друго имаме в кутията? Имаме пирамидата, която се сглобява и под нея седят така наречените саркофази, които вие трябва да крадете и да се надявате да не ви се падне змия. Пирамидата се сглобява лесно. Това е тя. Какво още съдържа играта? Съдържа карта, по която се движите, по която играете. Така, картата, на нея, ето в този край седи пирамидата, под която се намират саркофазите. Това и това са селищата, в които вие се раждате, където може да се лекувате и да си продавате саркофазите, а това са темпълите, където може да продавате саркофазите още по-скъпо. И разбира се, ако бъдете охапан от змия, може да се лекувате както тук в селцата, но също съответните пари, така и тук в къщата на лечителя. Картата е сравнително добре направена, има си пътища, трябва да се заплаща, когато минавате през реката. Какво друго съдържа играта? Съдържа доста голямо количество пари, които вие съответно печелите и губите. Има десетки, има петици, единици, 50-ици за по-богатите. Друго има пионки, както ви казах, от 2 до 5 човека, така че има 5 пионки. Много хубаво са направени, дървени, много приятни и като качество супер. Съдържа така наречените саркофази, които се слагат под пирамидата на 6 купчинки по 12 и трябва да се надявате да не ви се падне змия. Съдържа 6 зара, които вие хвърляте по няколко пъти по време на хода си, за да определите какви действия може да правите, дали може да крадете от пирамидата, може ли да се излекувате от змията, може ли да си продадете съкровищата по-скъпо, отколкото желаете. И съдържа карти, които теглите, ако ви се падне ръчичка или скарабей. Като тези карти ви дават да правите различни неща. Тази ви дава да се прехвърляте от единия край на картата, от единия бряг на реката, където пожелаете. Това е така наречената Mummy Curse, което кърсвате някой ваш съотборник. Също това ви позволява да продавате по-скъпо вашите... това ви позволява да влезете в пирамидата без да плащате. Това ви позволява да минете безплатно от един край на реката до другия. Това ви позволява да се излекувате също 3 гроша в селцата, а не при хилъра. Тези ви позволяват да си продавате съкровищата по-скъпо в пирамидите. Или Richman, на който също може да се продавате по-скъпо вашите съкровища. Горе-долу това е играта, като смятам, че е интересна. За съжаление, картите са написани малко странно и е трудно за разбиране в началото, но като цяло играта не е лоша. Надявам се видеото да ви е харесало и следете и други, които пускаме.